живели двама братя заедно. Много, ама много се обичали. Завидял им дяволът, накарал ги да се скарат и да се сбият. По-големият брат замахнал с дърво и ударил брат си, та го ослепил. Малкият брат се оплашил и избягал в гората. Като се мръкнало, той се качил на едно дърво да пренощува. През нощта чул разговор под дървото. Слушал се и разбрал, че разговарят дяволите. Те се били събрали при главатаря си да му казват кой какви злини е направил на хората. Един дявол рекал: Аз карах двама братя и един ослепи другия. А друг дявол казал: Аз повредих воденицата с 9 камъка. Тя никога няма да промели. Трети дявол се обадил: Аз пък, ох, аз избавих царската дъщеря. Та се кръзна и си чупи двата крака. Един стар дявол, който седял отдясно на главатаря, се позамислил и казал: И вие сте седнали да се хвалите? Мислите, че голяма работа сте свършили? Свършили сме. Ако ослепеният брат се умие от водата, що извира под това дърво, начусът ще прогледне. Ако някой отнесе от водата и полее камъните на воденицата, тя този час ще тръгне. Пък и царската дъщеря, ако се уми от тази вода, то смих ще оздравее. Да то се не види. Братът, сгушен между клоните, чу всичко. На сутринта той си умил окото от извора, под дървото и прогледнал. Отишъл после при воденицата. Полял малко вода върху камъните и те тръгнали. Най-сетне отишъл при царя и му казал: Царю честити, аз се наемам да излекувам дъщеря ти. Добре, ако излекуваш, ще те наградя богато. Ако ли не сполучиш, ще ти взема живота. Братът дал на царската дъщеря от лековитата вода. Тя си умила краката и на часа оздравяла. Тогава царят заповядал да му дадат много пари и добитък. Върнал се братът вкъщи. Бате му, като го видял, смаял се. Той запитал как се изцерил окото и как е спечелил толкова богатства. Малкият брат разказал всичко, както си било. Най-после добавил: Така, браток, кривдата е дяволска работа. Справда всичко се добива. Аз съм забелязала, че във всички приказки е така. Дяволите правят зло на хората, обаче умните и добрите хора ги побеждават с доброта и с ум. Не винаги, не? Винаги. Ако ги побеждаваха така лесно, нямаше да има злини и нещастия по света, нали?